Ние те обичаме. Ние те обичаме. Ама шинки е, да. Всичко е наред. Всичко е. Да, всички. Това младеж не може да снимам, айде, да се уверим нещо. Така са да махна чантата. Да, заповядайте. Хората не знам дали са къде. Сега. Центъра дадоха. Трябваше да говоря. Да. Айде, и с... Да, сме. Карвай не знам. Айде. Айде. Видяхме това как ще се обади това ценица. Добре дошли на всички! Отново сме заедно! Радвам се, че има толкова много хора. Благодаря ви, че дойдохте да се повеселим отново заедно. И тази година празниците са два. Официално откриване дейността на читалище Надежда 2023 година, след повече от 65 години прекъсване и традиционния годишен събор на селото. На днешния празник официални гости са кмета на община Средец господин Кичев, заместник кмета на общината по културата госпожа Чубанова, госпожа Мира Владева от читалищното ръководство. Благодарим им. От няколко години Кубатин оживя с благоустройството и с новите си придобивки. Селото привлече много млади хора, които изцяло промениха неговия облик. Дойде ред на възраждане на българските традиции. Нашите деца са техните приемници и последователи. С идването на нашата женя в селото, госпожа Евгения Кихайова, между нас възникна идеята да бъдат възстановени и съхранени традициите и обичаите на малкото ни селце. Ръка ни подадаха всички жители и приятели на Кубатин, община Средец, местната читалищна общност град Средец в лицето на госпожа Мира Владева. Започнахме организирани дейности и изяви под ръководството на госпожа Кихайова. Всичко направено до тук е плод на нашата добра съвместна работа и уважение. Благодаря ви още веднъж. Давам думата на нашата жена за няколко думи. Благодаря ви. Благодаря от сърце на всички. Щастлива съм, че за втора поредна година ви събираме тук в знак на нашата признателност към този природен, красив край. Радвам се, че тази година имаме толкова скъпи гости. Тази година се постарахме да направим всичко възможно да излезе облика на това красиво, китно странджанско селце. Цяла година се трудихме заедно с нашите прекрасни деца, възстановявахме традиции, възраждахме поминъка, обичаите на хората.
ще продължаваме все така. Но аз искам да благодаря първо на общинското ръководство. Политиците се сменят, знаете, ще бъда съвсем откровена. Но аз се радвам, че в лицето на община Средец, в лицето на читалища Средец, имаме такова разбиране, приемане и невероятна помощ от всички. Благодаря ви от сърце, на всички без изключение. Повярвахте ми и искам да ви убедя, че заедно с госпожа Мария Кунчева ще продължим все така да работим екипно за разширяване дейността на читалището, за облагородяване на района и с каквото можем ще бъдем полезни на всички вас и на нашите прекрасни съселени. Благодарение на тия добри хора успяхме да създадем тази атмосфера тази година, за което благодаря от сърце на всички. Срещите ни тук в селото са постоянни и с жителите, и с децата. И аз съм щастлива, че в лицето на всеки един кубадинец срещам разбиране, уважение и достойна помощ. Благодаря на всички вас, че ни уважихте и мисля, че ще продължим да се виждаме все така. Благодаря ви от сърце. А сега нека отец Недялко по стара българска традиция да си направи молебена за здраве и за успех на читалището. Благословен Бог наш, всегда ни пресно во веки веков. Амин. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробах живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробах живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробах живот даровав. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Отче наш и си на небесе, свети се име Твое, да приет царствие Твое, да бъде воля Твоя, яко на небеси на земли. Хлеб наша сущный дашь нам, днес и остави нам долги наши, яко же и ми оставляем должником нашим, и не веди нас во изкушение, но избави нас от лукавого, яко Твое есть царство, сила и слава Отца и Сина и Святаго Духа, ныне и пресно во веки веков. Амин. Помилуй ни, Боже, по голямата си милост, молим се, чуй и помилуй. Още се молим за мил живот, мир, здраве и преуспяване на всички, които живеят в това село, да бъдат запазени от глад, мор, земетресение, огън и меч, нашествие на другородци, виждал особици, внезапна смърт, вражеско нападение, вредоносни ветрове, смъртоносна язва, магии, зли сили, уроки, пожари и от всяко зло. Чуй ни, Боже, Спасителю наше, поване на всички земни краища и на уния, като тече в морето, и милостив, бъди велико за нашите грехове и ни помилвай, защото са милостив и човеколюбив Бог. На Тебе, Отца и Сина и Святия Дух, въздаваме слава сега и винаги и во веки веков. Амин. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу, на супротивния даруя, и Твое сохраняя, крестом Твоим жителство. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу, на супротивния даруя, и Твое сохраняя, крестом Твоим жителство. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, Исус в гробе живот дарував. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, Исус в гробе живот дарував. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, Исус в гробе живот дарував. И нам дарува живот вечный, и поклоняем се му традено воскресението Твое и славим. Амин. Амин. Сте живи и здрави.
Господин Кичев, заповядайте да отрежем лентата след 70 години. Браво! Да ви посрещаме с радост, заповядайте всички. Да. Благодарим много, благодарим. Благодаря. Живи, здрави, живи. От сърце ви благодаря. Да, заповядайте. Малко надолу. Пусти надолу. Йонче. Заповядайте всички и благодарим още веднъж за всичко, което сте направили. Моля. Пълненията малко по-големи. Малко повече идва, защото си малко по-държим. Няма ли с мета и с любов? Заповядайте, госпожа Дамбулова. Здравейте от мен. Първо, честит празник на всички дечица. Толкова много са тук, че просто съм изненадан. Наистина честит празник на всички и на всички жители на село Кобадин. Благодаря за любезната покана, отправена от Женя и от Мария, да присъстваме по-голяма част от ръководството и ще направя едно допълнение към нейния анонс. Тук присъства председателя на Общинския съвет господин Цацаров и другата заместничка госпожа Дамбулова, заместник кметица. Така че радвам се, че и при второто ми посещение, аз се надявам да има още доста такива, констатирам все по-добри промени, които от тяхна инициатива и разбира се с голяма ваша помощ и участие, селото се променя към по-добро. Аз не съм забравил какъв ангажимент поех миналия път и този ангажимент стои. Обещавам, че ще бъде изпълнен. Става въпрос за ремонта на пътя. До края на годината това ще се случи. Честит празник!
Кубадин! Добре дошли на всички! Щастливи сме, че в този хубав традиционен за село Кубадин ден сме се събрали, за да се повеселим, да видим своите близки и да отпуснем душите. Днес българските традиции завладяват цяла България. Аз съм щастлива, че мога да ви представя една вече завършена наша фолклорна детска формация, водена от нашата Габи, и ще открием хубавият празник с един прекрасен джиновски танц. Насладете им се на прекрасните ни деца. Само можем да се гордеем с тях. Записваш. Добре, да. А сега наши първи гости са вокалната певческа група, фолклорна група Комня Стоянова от село Драчево. Нейн ръководител е Руска Стоянова. Тодоро Тодоро.
И сега ние, жените от певческа група към Народно читалище Изгрев 1930, село Драчево, ще поздравим всички кубадинци с празника, като ви пожелаем здраве, щастие и успех. Хубав празник!
Добър ден и добре дошли на всички жители и гости в това прекрасно и китно селце в нашата прекрасна община Средец, село Кубадин. Искам да ви приветствам с добре дошли и да ви поздравя за прекрасното стопанисване на това хубаво и китно село. За това, че и тази година вие се постарахте, всички вие, не само вашата кметица, този празник отново да бъде възобновен и да продължава своята традиция и занапред. Искам да ви поздравя и за това, че съживихте и едно нещо прекрасно за вашето село. И аз като читалищен деец съм изключително горда и щастлива, че Кубадин има своето читалище. Честито на всички жители и самодейци на село Кубадин. Изключителна, радостна и горда новина за вашето село. Дано да бъде заразно, дано и останалите села възобновят своите читалища и продължават да развият хубавата читалищна дейност. Искам да ви представя вашите гости днес са оркестър Бургас. Благодаря ви. Благодарение на вашата прекрасна кметица Мария Кунчева. Искаме да й благодарим от сърце за целият труд, който полага за вас и за вашите гости. За нас е огромно удоволствие и тази година да сме тук с вас. Има още един танц, който ще бъде поздрав за вас, но първо ние ще отправим първият си музикален поздрав за всички вас. Едно хубаво странджанско хорце от оркестър Бургас, солисти Кристина Стойкова и аз, Яна Билкова. Живи и здрави да сте! Отново ви казвам, че за мен е огромно вълнение, че и тази година сме тук. Каним ви, нека празникът да продължава. Сред вас, специално за всички вас. Голяма нашата история, хубаво бучеше зема, на балконе кога седи и на градеята гледа.
Отново специално за Златка, за нейното семейство. Хорото продължава специално за всички вас. Оркестър Бургас.